Здравейте, с по света и у нас в петък. Още 1595 души с коронавирус. Направени са 9038 теста за изминалото денонощие. Това означава, че 18% от изследваните са заразени. Активните случаи са над 16 000, а в болница са настанени 1792 души. Излекуваните са 235, още 16 души са починали. Надзорният съвет на Здравната каса гласува увеличение на клиничната пътека за лечение на COVID. Болниците вече ще получават по 1200 лева по нея. Проблем е обаче, че средствата по пътеката не са справедливо разпределени, коментира в денят започва Иван Кокалов от Надзорния съвет на Здравната каса. За съжаление, разликите в заплащането не само между София и провинцията, но и в отделните болници на един и същи персонал са огромни. Точно това, което казах аз, справедливост в механизмите на разпределение, защото нашето настояване в миналото и сега е тези средства да отиват за увеличаване на основните заплати. Не може пациенти да се връщат от болниците, защото всеки гражданин има право на достъпна помощ. Неоказването на такава е престъпление, каза адвокат Мария Петрова в студиото на Денят започва. Така тя коментира случаите от последната седмица на неприети хора в болниците. Всеки български гражданин има право на достъпна помощ. Това означава, че трябва да бъде лекуван, особено ако е в спешно състояние. Отделно от това, ако определена болница няма нужния капацитет, било като леглова база, персонал, медицински сестри, лекари, тя трябва да влезе в колаборация с друга болница, която има по-високо ниво на компетентност и съответния пациент по съответния ред да бъде транспортиран до там. Но категорично не приемам, че дори в тези условия, при този недостиг, е приемливо пациенти да бъдат връщани от вратата, било в извънболничната помощ, било в болничната помощ. Председателят на парламента Цвета Караянчева покани европейските институции да изпратят наблюдатели, които да проследят всички етапи от протичането на парламентарните избори в България до година. Официални писма с покана са изпратени до председателите на Европейската комисия, на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа, на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, на Европейската комисия за демокрация чрез право и на групата на държавите, борещи се срещу корупцията. Решението си да изпрати поканите до Европейските институции, председателя на Народното събрание, мотивира с зачестилите спекулации относно честността на изборния процес у нас. Към новините от Съединените щати, където завърши финалният предизборен дебат между претендентите за Белия дом преди президентските избори на 3 ноември. Както се очакваше, Доналд Тръмп и Джо Байден сблъскаха позициите си по темата за коронавируса. Тръмп защити действията си за справяне с кризата и заяви, че е спасил животи. От своя страна, Байден обвини опонента си, че е подценил риска и отказва да поеме отговорност. Спор имаше и по въпроса за бизнес интересите на сина на Байден, Хънтър. Вторият пряк телевизионен сблъсък между Тръмп и Байден се състоя в Нашвил, щата Тенеси. Форматът беше подобен като на първия дебат с общо време траяне 90 минути и 6 основни теми, включително COVID-19. На всяка тема бяха отделени по 15 минути, а модераторът предоставяше по 2 минути на кандидатите за отговор. За разлика от предишния дебат, когато участниците непрекъснато се прекъсваха, този път микрофона трябваше да бъде изключван след определеното по регламент време за отговор. Модератор на дебата беше журналистът от NBC Кристин Уелкър. Същият този човек ви каза, че всичко ще отмине до Великден. После ви каза да не се тревожите, защото ще приключи през лятото. Сега навлизаме в мрачна, тъмна зима, а той няма ясен план. Не е ясно дали ще има налична ваксина до лятото на следващата година, която да е достъпна за повечето американци. Учим се да живеем с вируса, нямаме избор. Не можем да се заключим както Джо прави. Той има тази способност да се затваря. Трябва да се съвземем, не можем да затворим нацията. Нужно е да отворим училищата. Не можем да затворим нацията. В противен случай няма да я имаме.
Москва е готова да работи с следващата американска администрация, независимо кой ще оглави след президентските избори. В годишното си традиционно обращение към дискусионния клуб Валдай, руският президент коментира актуални световни теми. Владимир Путин повтори предложението си към Вашингтон за започване на диалог по въпросите на информационната сигурност и контрола върху стратегическите въоръжения. По думите му обаче, Русия и Съединените щати вече не са двете суперсили с най-голямо влияние в света и посочи Китай и Германия като бъдещите. Отминаха времената, когато всички най-важни международни въпроси ефективно се обсъждаха и разрешаваха от Вашингтон и Москва. Завършваме с информация за тежка катастрофа с двама загинали на пътя Монтана-Ведин. Инцидентът е станал в района на разклона за село Клисурица, където са се сблъскали товарен автомобил и микробус. Движението в района е ограничено. Очаквайте подробности в обедната ни емисия. Така се разделяме. Новините в развитие следете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. От екипа ни приятен и спокоен ден. След секунди от Павлета Тарзийска ще разберете и какво ще бъде времето през почивните дни.